Марти, къде си бе, Владурчо? Чакай, че не първиче. А, така? Айде, Войчо. Къде си бе, Дежицо? Има много хубави очи. Дано така да му стана. Благодаря ви. Аз да го снимам. Сега ще отворим очите, видя ли? Ще ги отворим. Много хубави очи има. Да не айде. Айде, кажи чао. Айде, кажи чао. Айде, кажи чао. Има много хубави очи. Синьо, с черно вътре, като на котка са. Да. Чу толкова малък, нали още други такова. Ето е майката. Аз ще да го раждам естествено, ако наш 4 кг. Еми,